Здравейте! Днес ще си говорим за политическите партии в България и това как изглеждат реално нещата отвътре. Предполагам, всеки от вас има определен поглед върху това какво се случва в българския политически живот. Най-малкото участваме в предизборна кампания по една или друга форма, или като активни участници, или като пасивни такива, които получават съобщения от различни медии и биват облъчвани от тях. Но като политолог мога да ви разкажа за различните функции на политическите партии и това, че тези електорални нагласи, електорални подбуди, които се опитват партиите да ни накарат да почувстваме, са само част от нещата, които те трябва да вършат. Политическите партии реално имат две основни функции, които през годините са се реализирали по различен начин. Едната е чисто представителната функция, при която представляват политическите интереси в политическите институции, като съответно агрегират съответните частни интереси и ги представят по всеобщо достъпен и адекватен начин с цел да се реализира адекватна политика за бъдещето на страната. Отделно от това, в тази представителна функция обаче влиза и факта, че те трябва да ангажират политически самите хора. Гражданите, навършили 18 години, трябва да имат представа от политика и тя да се формира на базата на това, което ни представят като политическа социализация политическите партии. Друга функция, която имат политическите партии, е чисто електорално-инструменталната, дори някои наричат клиентелистка, при която се рекрутира политическият елит по време на избори и след това се формират политиките. Има един много добър начин, по който може да се изрази това. Черната кутия на Дейвид Истън, при която на изхода и на входа съответно са политическите партии, в самата черна кутия са политическите институции. Партиите са както на входа, така и на изхода. Реално, всяка една партия трябва, освен да се ангажира с своя политически електорат, т.е. да ангажира хората да гласуват, трябва и между изборите да бъде активна, съответно да ангажира политически, да обучава политически, да формира политическо мнение, да съгласува такова мнение и да бъде начин, по който гражданите се ориентират в обществения живот на база на политическата си активност. Какво се случва реално в партиите? Първо да кажа, че аз нямам изключително богат опит от това да бъда член на някоя политическа партия. По-скоро много внимателно съм изследвал партиите отвън. Имал съм възможността чрез мои познати приятели да се запозная с това какво се случва отвътре. Както и на практика съм участвал в активности на политически партии. Реално погледнато, всяка една от българските партии, без изключение, приоритизира своята електорално-инструментална функция, именно да рекрутира политическия елит и да бъде онзи фактор, който формира политиките, т.е. упражнява властта. Без изключение, политическите партии стават много активни по време на избори, независимо дали предсрочни или редовни. Те формират електорален капацитет, предизборни щабове, хора, които се ангажират с това. И това нещо се случва изключително фокусирано в рамките на един месец. Като цяло този феномен не е само български, той изцяло на базата на демократичните принципи се е формирал през годините. Партиите са еволюирали от масови и всеобхватни партии до електорално-инструментални, някои казват клиентелистки партии. В това няма нищо лошо, ако я имаше и другата функция, за която говорих по-рано. Между изборите, сякаш политическите партии забравят, че съществуват активни граждани, че съществува въобще гражданско общество.
Предимно младежките организации на политическите партии остават активни в социализирането на младежите, но отново не е достатъчно. В самите партии не се обсъжда политика, обсъжда се предимно това кой на какво място ще бъде в избирателната бюлетина, какви неща ще трябва да бъдат написани в програмата, така че да бъдат облечени в една добра обвивка. И общо взето рекламата. Как ще се представят нещата, по какъв начин те ще действат, каква стратегия има за ангажиране на повече гласове. Политическата дискусия, политическия дебат, реално по ценности, почти отсъства. Самото политическо е изпразнено от съдържание и се случва изключително рядко, изключително накъслечно и то много малко свързано въобще с философията на политиката. И за това си имам обяснение. Живота става изключително динамичен, предимно инструментален, доста комплексен и политическите партии имат изключително много конкуренти. Политика не се обсъжда в партиите, обсъжда се във Фейсбук, обсъждат се неща в ТикТок. Всеки изразява мнение на много различни канали, които са извън партиите. Разбира се, живеем в едно бъдеще, в което, както се изразих, бъдещето предхожда едва ли не това, което ние очакваме да бъде настояще. Със всеки изминал ден изкуственият интелект навлиза все повече и все повече хора дори се ориентират политически в ситуацията, ангажират се чрез изкуствен интелект, формират политики и нагласи чрез изкуствения интелект. И оттам нататък партиите губят още повече популярност, още повече легитимност. Остават им преди всичко техните функции по закона на политическите партии, както и по Конституция, да формират политически елит. Къде виждам аз проблема тук? Проблемът е, че в нашата политическа система по този начин не навлизат подготвени политици. Навлизат хора, които понякога са случайни, понякога не, но предимно хора, които не са достатъчно опитни в конкретната тясна сфера на политиката. Не казвам, че всички трябва да бъдат политолози или изкушени от политиката, за да бъдат адекватни на това, което се случва, но трябва поне да четат, трябва поне да имат някаква адекватна представа за това какво точно е политиката. Да прочитат книга, да бъдат заинтересовани от философия на политиката и да правят нещата така, че да могат да бъдат наистина политически, а не свързани с някаква друга дейност. Погледнато от друга гледна точка, политиката по никакъв начин не предразполага в днешното общество да бъде изучавана, да се включват хората в нея по някакъв начин, защото ние живеем в представителна демокрация, в която сме представили своите права на хора, които са избрани в парламента. Те решават нашите основни въпроси или пък в Общинския съвет. От друга страна, обаче, точно тук партиите трябва да се намесят и да осъзнаят, че давайки възможност на гражданското общество да се чувства овластено, да участва в диалога, те печелят изключително много, защото ангажират политически гражданите. Също така бих казал, че на никой не би навредило, ако партиите правеха повече обучения, академии, кръгли маси, възможности за реализация на младите кадри в консултативни съвети. По този начин те само ще покажат, че наистина се интересуват от гражданското общество, а не само по избори. Няма как всички да бъдем в политологията, няма как всички да бъдем в философския факултет. Трябва да се ангажираме политически чрез политическите партии. Надявам се в коментарите да напишете вашето мнение, какво представляват днешните политически партии и по този начин да дадете една обратна връзка на това, което ви казах. Благодаря ви, че изслушахте до край. Приятен ден!